Синият цвят е един от най-спокойните цветове в интериора, но той никога не е просто син. Може да охлажда, да успокоява, да дава дълбочина, зависи с какви цветове го срещнем. Когато е с бяло, се получава чистота и въздух. Това е комбинацията, в която мозъкът си почива, затова я усещаме като подредена и лека. Ако е с топло дърво, синият започва да става уютен, дървото връща човешкото усещане и балансът става много естествен. Затова тази комбинация стои скъпо, без да е натоварена. Когато е с бежаво и пясъчни тонове, се получава спокойствие. Интериорът не крещи, а просто присъства. Подходящо е за хора, които искат думът им да ги успокоява вечер. Комбинацията с месинг или злато, синият става елегантен. Контрастът добавя дълбочина и пространството изглежда по-завършено. С черно вече говорим за характер. По-графично, по-модерно, по-смело, но трябва мярка, иначе става тежко. Важно е кой син цвят избираме. Студеният син цвят разширява пространството, топлият син приближава и прави атмосфера, тъмният цвят, тъмно-синият, създава сигурност, а светлият – лекота. Синият не е просто цвят, той е настроение, което създава ритъма на дума и когато е правилно съчетан, не го забелязвате, просто ви е приятно да сте там.